Днес ще пробваме магическата топка. Няма да пробваме, чакай, ще го изрежи. Това е Живко. С него ще пробваме магическата топка. Единственото тъпо нещо е, че се оказа, че няма шанс да видите какво се пада. Но нищо, ще видите шотовете как ги спиваме. Може е трудно за нас да видим какво се случва вътре. Та няма значение да започваме. Давай първите. Или камък ножица хартия, кой ще първи. Но. Наново. Камък ножица хартия 1, 2, 3. 1, 2, 3. Всички пият. Ето. Ето ще му го разбереш английския. Нищо не сваща. Да. Няма значение. Давай. И? Толкова съм пиян, че не мога да разбера, че нищо не са падна. Как нищо не са падна? Everyone have a shot. Отново. Не брат, много приятел повече. Да, пи. Много ми гадно, брат. Между другото. Това са шотовите. Пиле? Нищо не се вижда. Да. Така и ние нищо не виждаме. Кофти, ама... Хоп. Ама, давай. Отлагаш. Така. Човека отляво трябва да вземе шот. Понеже нямаме човек отляво. Ще въртяме пак. Ние по-скоро трябва. Имаме недостиг на хора, няма как. Ние сме като седемте самураи. Що сте само трима, нямаме хора. Точно така. Избери един играч, който да пие. И понеже нямаме недостиг, да. Избираме Живко. Може ли да лъжим, че пие? Само да дигам дигната си, да взема правата чаша и да изрежем. Не. Кофти, бе. Малко е сладко бая, ама нищо. Ти си. Down in one. Пиш? Down in one. Не, всъщност не, моя грешка. Down in one. Даже не знам дали го превеждам правилно. Down е долу. И ще препадаш ли го? Бак луган това човек. Пия, но... Ние ли ще ми мога да я повече. Аре, Много ми гадно, брат. те не останаха да свършвам. Ама как свършихме ми още 8-10 брат. Айде, давай едно много. Това да разширим почти на шанс. Finish half your drink. Айде, пише на половина. Да повярвам, само на половина. Точно какво че после може би той ще се брои за един, бе. Всички пият. Ева, Сия, брат. аре, аз ще взема тази пълната. Хайде, вземи половината. Стешно, че на половината. Пак повече пия от тия, брат. Това е доста бърз начин да се напиете. Ако искате, купувате магическа топка, хващате я здраво, друсате я и топката ви казва да пиете. Давай!
Тук няма начин да ни пише. Знам. Аз мога да карам по... Знам... Нещо за всичко такова. И? Person to work your... Не. Person to your life take the shot. Човекът до вляво от теб, явно пи си ги ти. Добре, ако са падни човека от ляво, аз ако са падни човека от дясно, пиш ти. Ау! Изпи половината с питие. Питие. Шота иде. Не. Ти си. Просто е невъзможно да не ползвам нищо друго. Кълъч. Everyone drink. Всички пият, нали? Да. О, сега си изпия половината. Късметче. Знам късметче. Това е отвратително. Знам. Просто не го правите. Съжалявам, че го взеха, но го взеха Не го вече. правите. Къде е люмното? Лимонадата е в магазина. Слушай. Everyone make a shot. Ето, Ще не мога да мъгли. няма значение. Какво означава да видя? Всички пили. Пак ще да. Ето ти лимонада. Добре, че е спрайта. Аз съм напих вече. Стават още 5 и приключва и няма страшно. Всъщност ще станат още 3. Ще видим за кой ще е последния шот. Силно. Отврат. Клати топката. Everyone drink. Човек, тази топка е нагласена само за пиене на всички. Просто нямам дума. Ти за това човека да правиш такова. Да, малко е много е опа. Трябва съм понял още 3-4 бъдат. Нищо, на финала съм. Знай. Аз те замислях. Да, и аз съм те. И аз съм така. Оу! Кой е наред? Ти си? Ти си? Аз зали бях. Всички пихме. Клати топката. Everyone drink. Само става един шот, да видим кой ще го изпи. Сам кажи, че отново е всички... Човекът от ляво на теб пие. Ти! Ти си... Не! Аз съм. Ти си? Това така тясно. Радвам се, че приключи. И Да. последният шот е за Коко. Пожелайте му късмет. Не, бъде да взимате тази топка, ако не сте повече от двама. Това беше магическата топка, на която не се вижда абсолютно нищо на камера, съжаляваме отново. Но Следващия път ще е нещо по-добро.